Здравейте, дами и господа, аз съм Street Fighter и открих един мап в интернет, който мап се казва да оцелееш в Bedrock купче. Сега в момента се намирам в едно Bedrock купче. Честно ви казвам, не съм го играл преди. Ето всичко, опа, трябва да си го върна тук. Готово. И играта ми е нали на нормал, ама обаче ми целта да оцелея възможно най-много време на тъмно. Което ще направя, защото съм Street Fighter със селски костюм. Но няма нищо. Ще оцелея. Няма как да избягам от това Bedrock купче, защото натам има Bedrock, натам има, на всички страни има Bedrock. Макар че там все едно и няма, ама има там има Bedrock. Навсякъде има Bedrock, дори и под земята, като тръгнете настрани да копите, пак има Bedrock. И това ми е наградата. Един стак факли. Си ги сложа тук. Мисля някъде тук да ми е базата на спаун да е. Защото това купче е огромно. В онзи смисъл. Големия смисъл. Огромно. Там виждам пак. Да. Айде тук да си направя една хубава дупка, да си чупа това дърво. Защото ако умра още в началото, не знам. Ще се събере така малко дръвче. Надявам се тази поредица ви харесва. Мапа е доста готин. Напомня ми на онази поредица, която играе с Жидоди, където трябва да оцелее от земята. Възможно най-много време. И ето, че това е подобно. Ау! Кой ме бие? Зомби! Мрива! Оста има, бе! Мри! Бе! Айде, стига! Няма да умра още сега. Съмрес! Мри! Ти! Бе! Тъпо зомби! Yes! Умря! Благодаря за ротен влез. А лошото, че нали тук е тъмно и малко трудно ще се спалват животни. Така че там има светлина, ще отида на там. Вау, струва ми се опасно, там има скелет. Мисля тук да закопая. Не, сетих се нещо по-добро. Ще се скрия тук вътре в тази гъба. Добре де. Като за първа къста, мисля, че е добре. Да живея в гъба. И изкопаме това стъбло. Нормално тук да растат гъби, то вижте колко е тъмно. Ето така мисля, че е добре. В една гъбена къстурка. Мисля ли крафтинг тейбъл да ми ето тук отвънка. Ето така. Пет такова дърво, да го преработя стан на окна, обърках се на дъски, след това да се направя тук крафтинг. И това, което ви казах, че съм го научил от другите. Като ягите. Да взема крафтинга. И да го поставя тук. След това да направя един хубав меч. Там бе. Да е така един хубав меч да си направя. В принцип никога не си правя дървен меч, директно си правя стоун.
Ама обаче сега просто е невъзможно да започна с без меч. При толкова много зомбите и скелети и други подобни, се налага да имам меч. Какво правя аз, бе? Аз съм... Ето, видяхте ли зомбито? Уха, има броня. Ти ще умреш. Ела, бе. Умри. Ето за това ви говоря. Сто трябва да си направя първо меч. Дропна ми каската. Малко е използвана, ама ще свърши работа. Добре. Сега трябва да си направя тъй хубавата кирка. Съжалявам, че така малко бавно крафтвам, но ми е супер неудобно. Това става, защото съм нали с джойстик и заради това. Мисля да започва мината от тук е така. Нали тук се не се откри? Не. Добро начало! Намерих въглиста! Нали ви казвам, това мап е супер! Съжалявам, ама обаче няма да има... Само 2 въглиста. Няма да има линк в описанието към маленко. Към мапът. Стото няма да има. Един въпрос към ProKillerBG. Сте продължили ли да снимаш? Защото май доста ти помогнах. Направих реклама в канала ми за теб. Също така ти казах как да си направиш лицензът. Така че много ти моля, продължи да снимаш. А пък може и този мап да го играем заедно, бе. Да го направя на сървър и да се свързим и да играем. Мапа е много готин. Поне на мен много ми харесва, ама много. Нещо подобно е на Captive Minecraft, ама също така и е такова по-интересно, защото има само... Нали, ограничавате само до една страна. Нали, много малко блокчета имате. Цънкови, да, то няколко... Не няколко, 20-30 цънка. Са то мап сигурно, даже може да е повече, 30-40 цънка. Много това. Това е много. Направете сметка колко цънка е този мап, че като погледна от едната страна и чак до другия край, като ми стигне погледа, и чак се едно няма нищо. Ето, както виждате, бедрок продължава само надолу. Нали, има още тук много бедрок, колкото и да копам, пак има бедрок и така. Това не може ли? Аз така да си го фана. Не! Да си го фана и да си го сложа ето така, ето тук. Или ето тук. До кирката. За да може, като искам да си торчна, да се сетне така лампата, само е така да правя. Мисля, че този епизод ще ви хареса. Ето, стигнах до другия край на купчето. То колко блока е това? Много малко. Сигурно на широчина просто е малко, ама на дължина е голям. Сетихте ли се? Да, чупи ми се кирката. Време е за нова. Сега ще разбера колко блокчета може да изкопа една кирка дървена. Някъде към 100 аз мисля, че една кирка може да изкопа, но сега ще разберем. 55 блокчета. Изключително малко, 56. Но повече да го казвам, че аз съм изпуснал някой.
Или да съм изкопал блокче дърт. Заради това се съгласва за 56 блокчета. Не броя те 6 дърта, ми казвам, че му съм изкопал едно и да отисал при тях. Мечът отива за гориво на печката, която се направя сега. Нищо няма да хъба в тази поредица. Тази старите и тъпитяйте ми ще си намерят употребата. Си направя една хубава печка. Опа, зомбинци. За това ви говоря. Виждате ли? Зомби. Дай ми сица. Не, аз това си го изкопах. Както казах, нищо няма да хъба. Заради това отивам да взема сица. И ротен флес. Макар че сте ми виждали супер рядко аз да вземам ротен флес. Нали, някоя зомби като умре и аз да му взема ротама. Сега да сложа дърт. За да стане дърто. Бъдете спокойни. Знам какво означава дърт. Мисля, че ми се получава тук добре. Сетих се нещо, което са по-добре. Но ми трябва една хубава кирка. И да Щях да казва и да затупам това. Една хубава кирка си искам аз. Имам много малко дърво. Така че трябва да го песта. Иначе не знам за какво ми сте 58 торта. Знам, исках да казва. Може да ги ползвам за много неща. Да торцна всичко. Всичко няма как да торцна. Това е огромен толкова. Освен ако ни го торцам на страни. Нали, ако не направя на лента. Натам е малък. Виждате ли колко голям? Чак вънка звездите виждам. Виждате ли? А пък през деня там се вижда се бедрока. Това да се личи къде е бедрока и... Просто толкова голям. Опа! What? Крипър гръмна. За това ви говоря. Толкова тъмно. Четири дърво имам. Вече. Да, аз съм просто, вижте къде съм спалнат. В края на купчето. То купче ли е, правоъгълник ли е? Половин час не мога да взема 2 дърт. Там има се скелет. Надявам се тук да не ме види и да не ме простреля. Точно това стана. Самопроклех се! Help! Help me! Оле, от тук право му вижда. Хил! Не! Хил! Накосвам, щях да умра още първият епизод, както виждате. Нищо особено. Аз винаги така правя. Умирам още първият епизод. Сега съм нуб, макар че аз не съм. Мисля, че редженнах достатъчно. Тук някъде така се го придебна. Къде е то? Опа, видя го. Опа, и зомбинци има. Защо пък да няма и зомби там, където има скелет? Ето го скелета. Мали! Мри, тебе! Мри! Yes! Убих ги двамата. И тримата. Виждате ли какво става, когато къста ви се счупи от крипър? Умирате от хиляди зомбита, които искат да ви изядат мозъците. Добре, спасих се. Сте запълно и това, 102 имам фобия от зомбите и крипъри, които гърмат неочаквано. Ако бях
без лиценз, аз тест да спра епизода, макар че аз не искам. Ако нямах лиценз, тях да спра сега епизода. Това се опитвах да ви кажа. И сега поне съм аз много хитър. Си скопам пода. И ще сложа вместо под. Сложа печката и другите неща. Опа, това ми трябва. Така. Опа, то меч винаги искам да ми е на инвентара. На хотбара, де. Така са. Слагам сундук. Крафтинг тук. Печка тук. Чест тук. Тук дърт. Мисля, че се получи горе-долу добре. И върху тези двете блокчета са ми леглото. По-нататък, като се поразвия, глупостта няма да живее тук. Сега ще направя една хубава порта. С тези 7 дърво. С дърво за една врата. И ти дава 3 врати. Сега трябва да чупа това. Готово. Ето си имаме една хубава чупена дървена. И не само дървена, ами от крафтинг тейбъли. Къста, която е направена в гъба. И сега нека си оставят тази врата в съндъка. Съндъкът. И да се наям с малко ротан флесче. Че е вкусно. Не, да отвори вратата. Да ядес. Не, казах да ядес. Не се разбрах от ротан флес. Аз съм голям късметлия. Да пребера тук тези работи, които ми трябват. Не там, бе. Така. Въглищата те са много важни. И половината торцове. Не, още половината. Сложи ги всички тук, бе. То 14 торца. Един меч, една кирка. Чем да експлорирам. Здраве желаем, господин Крипор. 3 удара. 1, 2, 3. Не стана умра. Мри. Добре. Научих си урок. Там е изключително опасно и няма овце. Защото е тъмно. Отивам в мината за ресурси. Но не знам защо така ми бъгва играта. И ще направя няколко корекции. Айде де по-бързо. По-бързо. 5 века влизаме в настройки. Първото. Влезна. Ти да видиш. Сега. Отиваме на видео. Казах на видео. Ние сме на видео. Добре. И сега, това както пише на 8 фрейма, ще го направя на 6 фрейма. Тая графика ще изключа. Не да включа, да изключа. Красивото небе ни ми трябва.
Това нека стои. Това нека се така, макар че мога да го променя. Не мога да го променя тук, за сега. И мъстови фини мяркои. Не благодаря. Цяло, 2. Я да видим сега. По-добре, стига да няма се тук зомби. Мриве. Спих с търца. Бързо трябва да го сложа. Бързо! На секундата трябва да сложа търца. Бързо. Един торц чак тук вътре ми сети. Ама аз сложа 2 за по-сигурно. И нека си взема още малко торцове. Така да имам. Отвори се. На половината така 21 торца да се взема. Да ги сложа тук. Там така 34 торца са идеално. Отивам на поход. Отивам на поход. Прокилър, искам днес да видя нов клип от теб. Please. Искам един нов клип да направиш днес. Но започвам да огладнявам. И защо те торчови не са ето тука? Ето така. След малко трябва да спирам този епизод си. Ще стане много дълго. Он е 1 часови епизод, не знам колко гледания има, ама сигурно малко съм ви затруднил част да стоите и да гледате. Iron, yes! Iron за мен е та-та-та-та-та. Стикат съм на оная поредицата, където започнахме с Fireman. Опа, не това моля. Поредицата, когато започнахме с Fireman. Стикат съм клипове по-рядко на нея. Защото стана един инцидент в камера. Той е тъп мобизен. Реши да направи така, че да снимам без звук. Така просто реши. Системата записвам на клипове да снима без звук. И почвам да записвам. Правя сега с един епизод 25 минути нормален. И проверявам епизода. Когато го едитвам. И забелязах нещо странно. Целият епизод няма се звук. И не го качих. И мога да ви кажа сега какво стана в този епизод. Без да исках, излях една кофа лава в къщата. Да, излях една кофа лава, всичко се запали, аз умрях. Абсолютно всичко изгоря. Направих някои подновения на къщата. Сложих преди да изгори. Крафтинг тейбъл и няколко фурни. Няколко крафтинг тейбъл и няколко фурни сложих. На стената, истина хубава, красива къща. Ама обаче, без да исках изсипах лава. Добре, че си оставих диамантите в чест. И, лавата се изсипа, кой да стане, изсипах лавата без да искам. Запали се цялата къща, с 300 зора загасих и запазих вратата. Да, както в анимационните филми, само вратата остана цяла. Всичко друго изгоря и вратата остана цяла. Без крафтинг тейбъла и другите неща. И малко дърво за тях остана живо и здраво. И често остана здрав, защото той не гори. И диамантите ми запазиха. И кирката и свърда ми запазиха. Така че вече сте наясно какво стана. Сигурно сега в момента се смеете на инцидента с лавата. 100%. Сега в момента тук копам. Търся ресурси. Даже и вие виждате, че копам, така че няма смисъл да ви казвам. Но не знам на кой левел съм.
No pickaxe. О, вижте ли тук под колко права линия съм слагал торцовете, а? Мисля, че съм ги слагал прекалено малко разстояние. Така е по-добре. Ох, колко мразя тези стълби. И то много ги мразя. И мисля тук някъде да спра епизода. Тук някъде казах. Имам ли кобъл? Имам кобъл. Бутник! Само как се казва камъка на руски, как му казват бутник. Тук се направи една каменна площадка. Макар че повече прилича на бетон, а не на камък. Или нареден камък с фуги от бетон. Вау! Стига ми дрънца! Скарам ангелите. Трябва ми питекс. Тук не се прави кирка. Залявам за това, ако сте го чули. То много съжалявам, ако сте го чули. Съжалявам, че не говоря много. О! Ама обаче по само от джойстика ми разбирате, че в момента бързам много. Макар че тук всичко става бавно. Айде, потвани го. Къщата ми има веранда. Не се казва точно веранда, не? Нека сложа тук едно блокче. Един торц. Тук е вечна нощ. И там има таван, макар че не си личи, че има. Стига малко да експлорирам. Опа, експлорирах достатъчно. И мисля това е за този епизод, само да се превърна в моята славна хубава къщичка. Преди то крипър да бутнал. Чао и до следващия епизод!